Какво може да помрачи нашето щастие? Страхът е това, което най-много смущава щастието. Ето защо трябва да се научите да се доверявате на себе си и на процеса живот. Използвайте любовта към себе си като вълшебен ключ за разрешаване на всичките ви проблеми. Обградете се с позитивни осъзнати хора, за да поддържате вибрациите си високи и лесно да сбъдвате мечтите си. Точно за това направих и тази група, за да може всички да поддържаме високи вибрации, да израстваме заедно, да сме си от полза една на друга. Всеки, който спре да учи, остарява. Няма значение дали е на 20 или на 80 години. И всеки друг, който продължава да учи, остава млад. Най-важното в живота е да поддържаме мозъка си млад. И всичко, от което се нуждаеме, знайте, то е вътре в нас. Светът не се срива, той се променя. И това е неизбежно. Дори най-успешният човек, той е просто човек. Има 2 крака, 2 ръце, 1 глава, 2 уши. Важното е да има правилен начин на мислене. Т.е. да поема контрол над мислите, емоциите и действията си. Това е цялата разлика. Новият ти живот ще ти коства старият. Това ще ви коства зоната ви на комфорт и чувството ви за посока. Това ще ви коства връзки и приятели и ще ти струва да бъдеш харесвана и разбирана. Но това няма значение. Хората, които са предназначени за теб, те ще те чакат от другата страна. Ще изградите нова зона на комфорт около нещата, които всъщност ви движат напред. И вместо да те харесват, вече ти ще бъдеш обичана. Вместо да бъдеш разбрана, ще бъдеш видяна. Всичко, което ще загубиш, е това, което е построено за човека, който вече не си. Остави го.